Здравейте, скъпи приятели! Отново с мен Алекс и вече новия канал е KingParts.bg.com. Включвам се много набързо, за да ви кажа, това е стария Войн. Това е моята първа работна температурна подложка. Виждате, че вече така лечи се, че е износена. Но се би до последен дъх, бих казал. Въпреки че ако я поразчиста и се постарая да блесне отново, има още живот в нея, но реших, че искам да мина на по-горно ниво и за това бам! По-голяма, друг цвят, но пак върши работа, по-тъмен цвят. С черните винчета ще е малко трудно, защото на синьото се вижда по-хубаво, но разбира се, че и тази ще свърши чудесна работа. Само да ви покажа размера. Ето го. Старата спрямо новата. Новата е по-голяма. Старата е, ако не се лъжа, на Relife. Тази е на Quan Li. Тези температурни подложки са изключително готини, защото когато работите с тинол, с поялник или с само да я разопаковам, или с духалка, това нещо предпазва да не нараните бюрото. Както виждате, моето готино бяло бюро ще бъде зле наранено, ако не използвам такива работни подложки. Това беше. Такива плюс старите, плюс други може да намерите на нашия сайт kingpartsbg.com. Така че до скоро. Чао!